няма нужда от представяне. Най-после всичките и нови песни специално за вас в супер албума. Огън, момиче. Бързи се ти, част съм огън, момиче. Това е Камелия. Радост за душата. Камелия. Прати хитра е игра с женски номера. Огън, момиче. Страхотен ритъм и изпепеляващи текстове на аудиокасета и компакт диск. Представя Pioneer Studio.